Играем Skywars Team. Както виждате, почваме като... не знам. Фърлих брадва. Толкова ли съм прост? Стига бе! Разбира се, много гадно се обира това. Дай. Омага. Ето така се обирал, бе. Аз гадите пак съм. То няма вече нищо, бе, мой. Да ни се го обреди. Ще спра на пауза и после ще видите пълния ми блясък. О! Да! Нещата. Ето тук сега нафанаха на тясно. 3 на 2, браво. Ама имаме перла, това е важно. Ге! Те там ще се стрипат взаимно, бе. Засъбим ли, бе? Засъбим ли, бе? Засъбим ли, бе? Засъбим ли, бе? Да, ще събим. Оле, не! Оле, оле! Ами, това е. Това е, има един много гаден бък. Ама аз не изгледна.